Стана въпрос за контузията на Кристиан Димитров. След продажбата на Сумберг, Келен Вандеркап с Кордоба в центъра на отбраната. Нищо изненадващо тук въобще, Владо. Гледайки този став на Левски, това ли е наистина най-логичното, което може да видим на игрището? Да, мисля, че с оглед и на това, което видяхме в досегашните мачове, треньор разчита на тези играчи. Ако няма някъде контузия или някакъв друг проблем, мисля, че в общи линии най-доброто, с което Левски може да излезе в този мач. Владе, ако говорим за изненади, изненадва ли те Асен Митков през този сезон? Не толкова с това, че играе добре, а по-скоро, че е твърд титуляр и се справя наистина отлично. Ами той си го заслужи с мачовете, които направи миналия сезон. Мачовете, които игра, той се представи изключително добре и Николай Костов е видял потенциал и шанс в момента да му даде възможност да се изяви. В крайна сметка, след като си го е заслужил, той е длъжен да го пуска и след като играе добре, естествено, че ще залага на него. Чисто като качество, как той за мен, Филип Кръстев? Като специфики има предвид на профила? Ами аз никога не съм обичал тези сравнения, защото те са много различен тип. Така че нека да оставим... Точно заради това те питам. Да, много са различни. В крайна сметка Филип Кръстев носеше едно спокойствие така с неговия дрибъл, макар че на моменти прекаляваше и допускаше доста грешки. Така Асен Митков е доста по-различен. Има спокойствие в него, въпреки че и той допуска грешки. Все пак е млад и няма чак толкова много опит, но е доста енергичен, доста здраво влиза в един отбор с топката. Така ми се струва, че е доста добре и не се притеснява да играе. Просто нека го оставим и да направим такива сравнения, да оставим чето да се развива и да покаже пълния си блясък. Вало, конкретно предвид имената, които се взеха вече на Герена. Макар че има, да кажем, избистрени стартови 11, има ли Левски вече по-сериозна широчина в тима? Аз да продължа това, което Влади каза за Митков. Той, освен че е млад, той е много млад. Той е на 18, той е на 18 години, така че кажете ми колко са играчите на 18 години в нашето първенство. И той играе в Левски. Това не е никак лесно, като титуляр. Но аз нямам голям поглед върху него и качество, но това, което чувам от мои колеги, е наистина, че това момче има сериозно бъдеще и това, което демонстрира до момента, мисля, че го загатва. Всичко си зависи от него. Въпросът ти... За широчината. Може, за широчината. Да, всички български отбори, кажем, като изключим Удогорец, мисля, че страдат от този проблем. Виждаме, че Левски не беше особено така активен на трансферния пазар до преди известно време. Двама нови играчи, които все още не сме ги видяли да дебютират. Но така е, през миналия сезон това беше и голям проблем, мисля, в определени моменти, тъй като при контузии на най-вече на офанзивните футболисти отбор изпитваше затруднения в предни позиции. Спомняме си тази дълга серия без победа. Мисля, че в голяма степен тя се дължеше именно на липсата на широчина в състава. Аз адмирирам говоренето за тези млади футболисти, особено когато те са българи, макар че млади качествени чужденци в България по принцип рядко идват. По тази тема, Пламен Андреев, Влади, как виждаш неговата работа на вратата? Защото да, факт е, че той понатрупа доста чисти мрежи, но как го виждаш вече като отношение в европейските мачове? Ами, направи така една дежурна грешка в първият двубой, която можеше да коства много и матча да се развие по коренно различен начин. Добре, че беше Кристиан Димитров. Ами, това беше втория път. Първия път футболиста на Шкупи не можа да оцели вратата, слава богу, тъй като открадна топката, но в такъв момент може би не е много удачно топката да се връща към него, особено на такъв терен. Макар че на матча с Локо София, въпреки че резултата беше така доста добър за Левски, ми се понрави неговата игра с крака. Може би така спокоен от резултата, който имаше в полза на Левски, той беше доста по-спокоен и хладнокръвен. Но в такъв тип европейски мачове трябва да бъде така много внимателен и да не си позволява да забавя топката толкова дълго, тъй като там пресата е доста сериозна и никой няма да те остави толкова дълго време. Просто трябва да бъде внимателен, допуска грешки, надявам се да си взима поука от тях и да подобрява играта си с крака и като цяло да не допуска толкова много грешки. Владо, няколко думи и за Шкупи, как очакваш те да действат, поставени на практика в ситуацията, в която е ЦСКА като резултат, иначе като качество надяваме се доста различни. Не очаквам със сигурност да тръгнат да атакуват от първата минута. За мен те ще бъдат стъписани от атмосферата на стадиона и не мисля, че ще окажат някакво сериозно съпротива.
Господа, много благодаря тук за думите преди началото и на двата матча. Разбира се, на почивката отново ще бъдем тук. Ще видим дали някой от двата тима ще играе и продължение, но вече време се насочваме към двобоите. Подиема спорт, СФС ЦСКА с коментар на Виктор Пенев. Подиема спорт, две лески приемаш купи с коментар на Иван Бадев, така че пожелавам успех и на Лески и на ЦСКА.